гостец, който имаше, беше любезен и добронамерен да ни заведе, вие виждате нещо, което в България е неизвестно дори на учените. И аз съм сигурен, че колегите, които ни гледат, така са радостни да видят това нещо. Това наистина откритие за един грамаден град, който е може би над 200 декара. 20 хектара. Много добре укрепен. Това са главно сондажни разкопки, но излизат същата система Лойфер-Биндер на подреждане на каменните блокове, великолепни обработени каменни блокове. Просто една култура на един цивилизован народ, който умее да строи крепости, както твърдят всъщност древните автори от това време. Че българите имат градове. Българите имат градове. Това казваше и Захари Ретор и много други автори от тази епоха. Сега, господин Каравичев, ние така ще оставим да върви тази картина, за да могат хората да се докоснат до атмосферата на Крим. Вие сте общински съветник в Стара Загора, авторитетна личност, много енергичен човек, потомък на войнишкото население от Стралджи района. И имате така много силно отношение към историческата тема. Въпрос на семейно възпитание, може би. Въпрос на интереси. Не можем да... Най-малкото обяснение, че съм българин. Нормално. Няма нищо по-нормално. Това е един българин да се обича държавата и рода. И все пак, нека да похвалим и вашия баща, който е един от най-заслужилите учители на Стралджа. Поне е възпитал един добър българин, надявам се. Аз си мисля, че не е само един. Той е възпитал вас в семейната среда. Учениците му, предполагам, че също са поели тази енергия. Да. Интересите ми към българското не са от скоро. Семейното възпитание, разбира се, оказва влияние, но просто корените и търсенето на нашите корени така ме вълнува от много време насам. Много така често съм се натъквал на чужди историци, които, нали, поддържайки тази теза за номадите българи, нещо, което мен лично ме обижда. И така, интересът към тази експедиция бе провокиран от вас двамата, разбира се, за което съм много благодарен. Че на първо място от Петко Колев. Да, но наистина бях възхитен от това, което видяхме в Украина. Разбира се, имам желание така да се обърна към други хора с малки и по-големи възможности. Просто вместо да ходят да гледат палми, дървета и освен... Които там ги има, между другото, освен, да, има ги в Крим, но... Освен чисто ботанически интерес, ако нямат или професионален, да търсят кораници в тези места, където не са могат да видят уникални неща. И могат да видят и българи, които и днес живеят там. Аз бях искрено развълнуван от вашето така отношение към българите там, тъй като вие не бяхте ходили там, той ние не бяхме ходили, но все пак аз в някакво професионално качество в миналото съм контактувал много и познавах част от тези хора. Какви чисти хора има, които България е дала на света? И които ние трябва да си ги връщаме обратно в духовния смисъл на думата поне. Лично мен дълбоко така ме заинтригува факта, че нашата историография от години е забравила тези хора. Или ако не ги е забравила, то не им обръща необходимото внимание. За първи път разбрахме... Тази книга, нали, да, която там предизвика фурор, тя е на професор Иваничка Георгиева и колектив. Не мога да не припомня и филма на моя приятел Константин Чакъров за дългото завръщане, който на времето също... Така направи много силно впечатление. Той сега да бъде излъчван и аз така апелирам към телевизията, която му държи правата, няма да я казвам името, да го излъчва по-често. Тъй като става дума за една от най-стадалите български общности, която пък беше много щастлива да разбере, че живее на древно българско място, че това не са някакви нещастни изгнанници, избягали от турския поробител, а са хора, които стъпват на българска земя. В древността става дума. Вероятно, това, на което се натъкнахме там, на факта, че има от преди 17 век колонизация от български преселници и една голяма част от тях, вероятно, в момента ходи по украинските и по руските градове, по улиците на тези градове. Да, хората с нашата кръв. Хората с нашата кръв, нашия генофонд, носейки го. Аз ще ви питам после за вашите интереси към генетичното. Да, имам, разбира се, но... Просто останах възхитен от тая чувства на тези българи, на езика, който между прочим от нашия край. Така една голяма част от... Вие намерихте роднини, може би, там. Намерихме приятели, роднини. Аз между другото разбрах откъде е професор Николай Димитров. Вероятно той е от... Николай Русев. Николай Русев. Да, сега ще го споменем и него непременно. Да, значи той произхожда от северните поли на Странджа, вероятно от Факия.
Значи, църквата, това е която. Грамаден спомена, за факиец, но. Ами, грамаден, но църквата, която той ми спомена, с Циконстина Елена, мисля, че в Факия и баща ми така спомена, че ще провери къде точно има такива църкви, да намерим родното место. Само да кажем няколко думи за което, това, което гледат в момента нашите зрители. Ще чакаме най-вече филма, разбира се, който подготвя фондацията Ангел Атанак, където участвам и аз. Така, ще се опитам да направя каквото мога. Това е древния античен и после византийски град Херсонес или днешния Севастопол. Той е град с особен статут, но в момента той винаги е бил с особен статут, тъй като е бил част от Византийската империя, да речем, във времето, което ни интересува. Но това, което виждате, драги зрители, има много силна връзка с нашата история. По тази земя са стъпвали светите братя Кирил и Методий. Фактически от тук започва техния поход към да станат съпокровители на Европа. Нали? Нещо, което фондация Тангра на времето може би най-добре отрази. И тук също виждаме едни древни градежи още от стари времена, в които несъмнено са участвали в някакъв смисъл и древните българи, макар че града е византийски. Тук управител на този град и на темата Херсонес, на провинцията, в 1017 година е Георги Цуло, Георги Дуло. Фактически може би потомък и роднина на нашите владетели. Тъй като е имало една симбиоза, нали, между двете страни. Тук, именно в това море, което виждате фантастично, при един от византийските така, опити за потушаване едно въстание, тези кораби византийски са командвани от българина Мавър, нали, най-близкият човек на Кубер, нали, в случая като византийски съюзник. Така че тук просто изобилство от българска история. И древна, и средновековна, и по-нова, и най-нова. И ние в никакъв случай не бива да забравяме за тези наши връзки с Крим, които наистина са подценени в много голяма степен. Същото мога да кажа и за Таманския полуостров. Сега обаче, за да се насочим така към един по-академичен и същевременно популярен, надявам се, разговор. Господин Коля, вие започнахте, но все пак нека всъщност да покажем тези грифони. Това е символа на Керч. Значи, първоначалният ни адрес беше Керч, най-далечната точка на, пак ще покажем картата, нали, този малък полуостров, който е в рамките на големия полуостров и който се намира точно срещу Фанагория, срещу друго място, свързано с древната българска история. Керч, когато влизате в него, влизате през един тържествен вход, където има грифони. Ето го Кримския полуостров, ето го Таманския срещу него, там където е руска територия, където ние нямахме време да отидем, но някой ден ще трябва да го направим. Как да продължим със състоянието на проучванията? Значи аз мога да продължа и така. Какви са вашите впечатления от Виктор Мицо, този наистина много голям учен, който е много добре познат и в Германия, в Италия, нали, неговата докторска дисертация съперничат си, може би, Генуа и Москва, къде да бъде защитена. Но ето, примерно, там срещнахме Кирилко, нали, един човек, който ние го сметнахме за българин, а той се оказа само български възпитаник. Володя Кирилко, Владимир Кирилко. Всъщност, ние заварихме... Вадим Майко. Вадим Майко, да, хора готови за работа. Виктор Мъйц каза, че ще изпрати и надяваме се тези дни ще получим концепция за това как по-нататък да развиваме нашите взаимоотношения. От година-две кримските археолози са в активен научен обмен с археолозите от Казан. В Казан има традиционен, разбира се, интерес към древни българи, който очевидно разширява географията си. Те излизат от териториите на Волска България и в съвременен смисъл на думата търсят триъгълник, споменали са пред кримските археолози, триъгълник Казан, София, Симферопол. Ако това нещо се получи, това може да се получи при прибавяне на усилията на София. И Велико Търново, бих казал. Ако пък София не може, Велико Търново и Шумен биха подпомогнали. Велико Търново поддържаше тази линия. Тези хора аз ги познавам от нашите конференции българите в Северното Причерноморие, които бяха организирани в продължение на 8 години от професор Петър Тодоров, да е жив и здрав, и от други мои колеги, но за съжаление с течение на времето и тази идея лека по лека загасна. Отчитаме и там се отчита, за съжаление, липсата на професор Рашо Рашев, което в известна степен